Здравейте, тук е Йордан Иванов, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Добре дошли. Здравейте, добре заварил. Господин Иванов, да започнем с хаоса, който се създаде днес в парламента заради нарушението на Наталия Киселова. Всъщност какъв е изхода? Управляващите да си го намерят изхода. Като са извършили това нарушение, да намерят изхода в тази ситуация. Добре, трябва ли не да се съм аз гласува? човека, който ще назове изхода. Имам няколко идеи в главата си, обаче Дайте ги. преди всичко трябва да е ясно, че този референдум е противоконституционен поради редица причини. Имаме произнасяне на Конституционния съд по темата. Затова, че тук, уважаемия зрител, е добре да разбере, че това, за което се е произнесъл Конституционния съд, касае правото на Киселова да не вкара предложението на президента в пленарна зала. Но само това. тя няма това право, нали така? Толкова тесен предмет. Това казва Конституционния съд сега. Да. И сега вие парламента трябва да решите всъщност как излизате от казуса, защото президента иска да се гласува. Той казва, документите са в деловодството, трябва да се гласува това решение. Вече дали ще се одобри или не. Вижте, управляващите, които държат ръководството на парламента, да се намерят решение. Ние сме с ясна и последователна позиция, че този референдум е противоконституционен. Нямаме свян да изразим това в пленарна зала, какъвто свян видимо са имали управляващите, за да предпазят БСП и ИТН от гласуване. Но това е техен проблем. Ние сме с много ясна и последователна позиция. Извинявайте, какъв референдум? Какъв е референдум след месец, че слагаме в питката 1 евро, а не 1 лев? Какъв референдум? По въпрос, който сме решили още по договорите за присъединяване. И нещо повече. Това, съобразно българското законодателство, е незаконно действие. В този смисъл трябва да се съобразим... Вие можете да го отхвърлите. Разбира се. Пленарна зала, нали? Трябва да се съобразим с... Разбира се. Трябва ръководството на парламента да се съобрази с решението на Конституционния съд. И оттам насетне да се предприемат необходимите действия. И ако е необходимо, ние от Демократична България Продължаваме промяната. Имаме ясна и последователна позиция, че този референдум е незаконен и ще го отхвърлим. Добре, обаче не е ли правовата държава разклатена леко след това решение на шефа на парламента, това тълкуване на Конституционния съд? Сега вие пледирате за правова държава, искате във всеки един момент всичко да бъде перфектно. А ето сега не се подлага на гласуване нещо, което би могло да бъде отхвърлено. Не трябва да мине през зала. Да, въпроса не разбрах. Да, ако ме питате дали е шамар по конституционалиста Киселова, която преподава на студенти, да, шамар е. А ако ме питате в детайли решението на Конституционния съд, не съм го чел. Не, питам, защото всъщност няма акт на парламента, който евентуално би могъл след това да бъде оспорен. Управляващи да го вкарат в пленарна зала и ще има акт на парламента. Няма проблем. Ние ще се произнесем. Нашата позиция е ясна. Знаете ли, този референдум е Вие защитавате Киселова. Как защитаваме? Чух Явор Божанков, който каза, тя е права. Към момента влизаме в юридическата материя. Към момента на взимане на това решение е нямало практика по темата от една страна, от друга страна не е имало разписана норма. И Киселова е действала в рамките на правомощията си според нея към този момент. От тук насетне, а ако някой си позволи да разпореди такова нещо, да не вкара предложението за референдум в пленарна зала, тогава вече бихте били права. Но няма нужда да влизаме в юридическа тематика, защото това и да влезе в пленарна зала, референдум няма да има. Няма да има. България е избрала своя път. Знаете ли, влизането в еврозоната има един огромен плюс. И плюсът е, че както от яйцата мога да се направиш омлет, но обратното не е възможно, че веднъж влезем ли там, няма излизане от еврозоната. Това чертае ясна европейска перспектива на България и това е една от малкото хубави новини за България, на която ставаме свидетели сега на фона на абсурда, който виждаме в бюджета, който ни се предлага и всички други проблеми в държавата. Отидохме на следващия ми въпрос. Ще подкрепите ли първия бюджет в евро, така както е внесен? Няма да подкрепим този бюджет, защото той е проинфлационен, той не е реформаторски, защото управляващите, както обещаваха една година, наред от премиера до министрите и до лидери на партии, че няма да вдигат данъци, няма да увеличават осигурителна тежест и сега сториха точно обратното.
Нещо повече, в този му вид този бюджет е акумулатор на инфлация. Този бюджет ще доведе най-късно в средносрочен план до бедност, ще доведе до още инфлация и до икономически проблеми в държавата. Нашата оценка е, че той ще доведе до румънски сценарии, от който връщане назад ще има само с много болка, с много политически щети и с носене на отговорност. Какво искаме ние? Аз лично съм подписал законопроект, разбира се, това е предложение на Демократична България, за съкращение на 15% в администрацията. Да изградиме малка, компактна администрация, която функционира на принципа на заслугите, а не на принципа на партийното израстване. На следващо място ние искаме държавните служители да почнат да плащат осигуровките си. Толкова е просто, всички български граждани го правят, само държавните служители не могат да го правят. Това е един архаизъм, който трябва да бъде вече да се приключи с това. На следващо място, в никакъв случай по важност искаме тази администрация да стане електронна и пенсионерите в системата на МВР да бъдат освободени. Това са три прости стъпки, които ние предлагаме, но управляващите мълчат по тази тема. Най-голямото ни притеснение е, че тогава, когато разпределяш 46% от бюджета, това е число, което никога не сме виждали в модерната история на България, това автоматично води до повече инфлация, това автоматично води в средносрочен план води до бедност. Знаете ли, искам да фокусирам вниманието и върху нещо, което според мен е фундаментално в този бюджет. И това е, че той по същността си представлява война срещу средната класа. Защо? Искам да дам следния пример. Към момента средната работна заплата в България в публичния сектор е по-висока от тази в частния сектор. Тоест, веднъж държавата играе конкуренция на частния сектор, като издърпва кадри, където могат да отидат в публичния сектор на по-високо възнаграждение. И едновременно с това сега държавата казва: ние трябва да повишим възнагражденията в публичния сектор, затова ще намалим тези в частния сектор. Това се нарича война и удар срещу средната класа. Пар екселанс. Затова ние ще гласуваме против този бюджет. Трябва ли да има коледни добавки? В момента трескаво се търсят пари. Даже днес четох, че евродепутати ще си дарят... Вижте, това е махленски разговор от страна на управляващите в момента и някаква форма на подаяние, неуважение към пенсионерите в България. Това, което имаме ние е още от кабинета Петков трайна политика по повишаване на възнагражденията на българските пенсионери. И това го знаят всички български пенсионери, защото тогава им се качиха пенсиите. Разбира се, ако има възможност, доколкото ние не познаваме цифрите в държавния бюджет, защото те ги крият. Те ще сторят каквото преценят, но това не е правилният подход. Правилният подход е да има трайно системно повишение на възнагражденията, на пенсиите, извинявайте. Защо да крият числата? Мисля, че бюджетът е внесен и се гледа от комисии вече всичко. Вижте, госпожа Теменушка Петкова системно не отговаря на въпроси на парламентарен контрол, постоянно. Ние имаме една гражданска платформа Питай, където гражданите задават въпроси. Депутатите ги подписваме като парламентарни и така всеки български гражданин може да задава въпроси на всеки министър в България. На всеки министър, всяко държавно дружество в България и прочее. На тези въпроси госпожа Петкова не отговаря. Заради това крият информация. Добре, няма да ви питам дали вие депутатите ще си дарявате заплатите, защото е много Не ме по-близко. питайте, защото това е интимен личен акт и да го направя, никога няма да го кажа. Обаче, дали не трябва да се развържи депутатската заплата? При нея също има автоматизъм. Вързани сте със средната заплата. Защо да не се развърши? Да, логично. Щом го искаме за всичко друго, е логично. И логично това. Ще го обсъдим с колегите. На мен ми звучи логично като идея. Напълно съм съгласен с вас. Сега, имате редица предложения за паркирането. Това също е гореща тема, не само в София. Имате идея паркоместата да притежават отделен номер. Нека разясня какъв е проблема. Днес в България стотици хиляди хора инвестират в паркоместа. Дали за лични нужди, дали с инвестиционна цел. Тези паркоместа
по смисъла на закона нямат качествено самостоятелен обект. Но какво означава това? Това означава, че те не могат да бъдат свободно наследявани, продавани, прехвърляни, не могат да бъдат ипотекирани. Тоест, хората стават собственици на идеални части от общите части, а не на обособено парко място по начина, по който място, което съм си купил. Точно така. С имота. Точно така. А не по начина, по който е гаража, който може да бъде продаван, прехвърлян, ипотекиран и прочее. Ние искаме всичките стотици хиляди паркоместа в България да придобият качествено самостоятелен обект, да имат идентификатор, да имат имотна партида, за да могат хората реално да упражняват собствеността си с... Добре, ма редно ли е да се продава имот, който е върху обществена, публична собственост? Това не касае това. Нека разясна. Този закон касае единствено хората, които вече са си закупили паркоместа в жилищни сгради. Тук не говорим за публични паркоместа по никакъв начин. Разбрах. Имате още едно предложение. И другото наше предложение, което го разработвахме заедно с колеги, ние искаме да отпадне таксата нотариус при прехвърляне на моторно превозно средство. България е единствената държава, която, за да си прехвърлиш моторното превозно средство, трябва да отидеш при нотариус. Да, обаче може да има много измами, нали? Нотариуса трябва да гарантира. Да, не само измами. Трябва да се провери дали колата има тежести, трябва да се провери да не е в съпружеска имуществена общност, дали са платени данъци. Ние казваме, че това трябва да стане както е в Европа и тази проверка да извършва МВР, трябва да извършват КАТ. Като, искам да подчертая тук, че ние даваме алтернативен способ. Тоест, аз ако искам да продам на вас кола, може да се случи в МВР пред КАТ, може да се случи и при нотариус. Тоест, въпрос на волята на купувача е. Това е важна промяна, защото такса нотариус касае стотици милиона левове тежест на българските граждани годишно от много години. Тоест, вие казвате, ако не искате да плащате такса, отивате в МВР. Точно там така. си прави. Да, но МВР ще бъдат натоварени с допълнителни проверки за тежести, за... МВР имат достъп до регистрите, имат цялата информация. Може да се направи организация с достатъчен буферен срок след приемане на закона. Това може да се организира, не е проблем. Считаме, че тази такса нотариус трябва да отпадне. Това е абсурдна административна тежест, която има само в България, никъде другаде. Като бързам да подчертая, че между първо и второ четене, ако мине закона на първо четене, ние ще предложим това нещо да се случва в електронен регистър. Така че нито МВР да са ангажирани, нито да товарим някои служители с извънредни задължения и прочее. Не, че сега всички служители са претоварени, но това е друга тема. Ние ще предложим това да става в регистър. Тоест, аз искам да си продам колата. Точно така. Вие влизате, посочвате моето име, аз я приемам, плащам ви и сделката е приключена. Дори при адекватна свързаност на този регистър... За тежести този регистър ще може да... Разбира се. Този регистър ще проверява дали колата е годна за продажба. Само вие ли сте собственик, има ли тежести, платен ли е данъка и така нататък. Всички проверки ще се случват автоматично и аз като купувач ще мога да ги видя и да съм спокоен без да ходя никъде. Разбрах ви. Благодаря много за този разговор, господин Иванов. Благодаря и на зрителите, че бяха с нас отново. Следват новините по Нова Нюс.